Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh, The fuck? did you see that? We lost the engine. Fuck. Fuck. Jesus Christ! Oh, no, Juliet, I found you! Going down. Lynn! Само бих казал, че камерата в Outlast 2 е много по-различна от камерата в Outlast 1. И така, здравейте на всички! Днес реших да подсъкам малко Outlast 2, демото. Да видя какво точно представлява. Дали ще ме плаши. Единственото, за което съжалявам, е, че когато започвахме видеото, онова с този кръст малко беше бъгнало и се стопира на едно място и така. Но това няма никакво значение, просто се съсредоточим към играта. Съжалявам, че говоря малко така, но съм малко болен. Hello? I'm lost. And hurt. Разбирам те, щом си се ранил. Щом си ранен. Все пак падна 15 на метра. Is anybody there? Please. Ей, Who's... ето да не е Фреди Кругър, бе. Та шапка. Направо. Jesus. Lynn. Какъв си ти, бе? Какво е това? Това кон е? Ама гари ли, това кон е? Какво е това? Пречувствам джумскер. Тая врата се затвори. Аз предпочитам да не пипам. Ото тук има още път. Добре. Press to open the window. Добре. Чакай, какво? Ооо! Ей, няма ми скачаш така. Извинявам се. Тая врата... Абе, я да идваме тук. Айде. Сега какво трябва да вляза тук, нали? Добре. Няма нищо. Чакай. Добре, има отвор.
С контрол се клякаше. Като в Outlast единицата. Надявам се да се чувам. Няма презареди пък. Няма. Или пък трябва. Но определено е трябвало да заредя. Добре. Някакви ритуали са правили явно. Не, брат, ти се шегуваш. Това наричам добро демо. Unreal. Това. Купче на умрели деца. А не, брат, аз не искам да минавам върху това. Ох, много се извинявам. Просто много кашлям. И сега в момента сдържам. Какво? Да погледна. Гледай сега. Някъде друга да не мога да отида. Аре, точно тук бягай, бе. Кой ти е? Сега не мога да разбера какво става в тази игра. Някакъв физик ме завлича, бе, къде? В вентилационната шахта. Някакъв език ме завлича. О, не. Outlast двойката. Нямам чувство, че стане много голямата касапница. Мисля, че ще мога да тъгоя дори в вентилацията, така че... Окей. Добре, виж сега. Превъртал съм Outlast единицата няколко пъти. Но това е двойката. И не знам какво става. Но тя не е излезна скоро, да яма. Ооо! Какво става тука, бе? Помни си, хиляда, да те пребия, бе, ла. Ла да те пребия, бе. Чай, да снимам колко е часа. Виж сега, аз умирам около 6 и 23 минути или 2 минути, 22 минути. То отне една минута, като го кажа, в смисъл. Значи, и тук има врата. Коя врата да избера? О, батерика! Значи... Избирам тая. Ами, значи другата. Добре, човек, сте кръстове деца слагани навсякъде. Канада. Виж, там горе пише Канада. Канада! Не. Това е карта на Америка. Нали? Не, на Съединените щати. А това, деца, е карта на света. Ние живеем... Ей, тук някъде. Его, Черно море. Ме лудницата.
Аз пък тук сам кашлям, съм решил като най-голям идиот да правя видео на страшна игра. Защо затворя, бе? Айде се. От тук бих казал, че се започва лудница. Тук видях нещо светещо. Батерика! Ей! Окей, сега. Jessica Ко? and Lynn. When we Виж тук. Ей, Лин. I'm bored. Mr. Camber still talking about... не мога го прочета. Бла, бла, бла. Ако вие можете да си го прочетете, го прочетете, защото аз не мога. Какво? Shut up, bitch. Добре, не знам какво става в тази игра. this was Jessica's. Какво? Това никога не завършва хубаво, нали знаете? Ай, върти ме. Окей, аз доста се отдалечих от лаптопа. Какво? Къш? Знам я тази сцена. Знам я. Ама не знам какво ставаше после. И че не искам много страскаш игра така. А че да твърдя? Остава всичко само в звуци, стига, спри! Running... Какво? Искам да вляза, бе, не може ли? Лата прибия, бе! Кой ми захилиш? Лата прибия, ти казвам, бе! Ладно, бе! Ще прибия, бе! Ладно да те прибия, бе! Къде си ти, бе? О, шеф! Как съм по-дачо лице, само... Защото е шкаф, че толкова много свети, бе. What? Вижте, тази игра е тотално объркана. Какво по делото става? Той е мой герой, какво ме е станало да не се надруса с наркотици? Какво стана? Сигурно някой ми ще махала тук стича. Я проверя. Какво? Ами, моите момиче, по принцип аз бих ти казал, че не трябваш да ходиш на там. Ама, какво ме интересува? Айде, това е била сигурно неговата приятелка Джесика. Ако се подават някакви ръце, ама, нали, мене не ме е страх, така че няма проблеми. Защото ако, да кажем, сега бях аз, ще да намал кръгащите си, пък на такова място. А? Какво? Що? Що е, брат? Защо? О, стига, бе! Left shift, бягай, бягай, бягай! В царевицата ли? Защо в царевицата, бе? Винаги като има царевица става лошо, бе! Ай, свършва, бе, демо! О, как бъга в тия храсти!
знам какво става. О, той е там, той е там, той е там. Не, брат. И ще ми се подат такива номера, разбираш ли ма? Искам да отида при мама. Ама не знам къде е. Затова моля се да ме пуснеш, иначе ще изкажа. В такива моменти предпочитам за майчино свинче. Как беше? Мамино свинче, да. О, аре, мога да скоча, нали? О, благодаря. Да, Тък му се зарадвах, че мъчението свърши. А те са много, А те са много! О, добре. Добре, спасих се. Нали? И те няма... Какво? Спасти! Ти сериозно ли? Пак беше? Значи, мога само да ви кажа, не играй тази игра. Никога. Някои от вас могат да бъдат травмирани на така степен, че да плодеят. Като мене. Вече накрая, ако сте момиче, добре, разбирам, ама ако сте момче, като сигурно хората, които повече ме гледат, те са сигурно за момчета. И просто е ужасно за нас момчета да гледаме как на някой му... Знаете, но няма значение. Надявам се клипът да ви е харесал, защото вие сега гледахте моите мъчения и така. Чао!